То ли це за един и същи, дали ще е за Европа или за А група, си, всичко зависи от документа, който е издал НАП. Така че ние не сме подали такъв документ. Имаше спекулации, доколкото знаем другите отбори са подали документи с невярно съдържание или някакви други неща. Ние не сме подали, имаме срок до сряда, до 27-ми да подадем. Ще бъде подаден както този документ, така и документа за Искрен Бисеров, споразумението, с което сме платили някаква сума. Понеже има много спекулации на тази тема, че лиценза за Европа не може да се обжалва, каква е истината, вие знаете добре? Вижте сега, няма такова нещо. Значи има срокове. Съвсем нормално е, когато не сме подали необходимите документи, да не се даде този лиценз. Оттам на там ние имаме срок да ги подадем. Пак казвам, ние не сме подали нещо грешно или нещо, което да пречи на издаването на лиценз. Друг е въпросът вече след днес как ще се действа и какви са нещата. За да не ме питате излишно, документа е в Николай Гигов, той преценява какво да прави. Поради технически проблем не сме подали в лицензионната комисия споразумението с Искрен Писанов, което мисля, че във вторник ще дойде момчето тук. Няма да има никакъв проблем. Всичките необходими документи, които е трябвало да бъдат направени в срока до края на март, са направени както и споразумението, така и всички входящи номера, които е трябвало да бъдат дадени в НАП, са дадени. Факт е, че аз присъствах на един от разговорите в НАП, в които Николай Гигов предложи една доста така добра сума, без да имам правото да я коментирам от това, което се дължи. На първия разговор не беше приет. Каква е сумата, която дължи Локомотив София? Малко над 1 милион. Малко, мисля, че 1 000 000 беше около 10 дни, там има някакви лихви. Има една ревизия, която предполагам, че около 300 000 още ще дължи Локомотив, но тя се обжалва, в момента не се изисква. Приемаме, че 1 милион. А защо не е подаден документ? Какво значи не е подаден? Аз ви казвам, че лично аз съм подал документа в март месец, входящ номер, искане за издаване на такъв документ. Оттам на там следващите преговори ги водеше Николай Гигов лично. Понеже казахте, че от тук нататък вече не знаете как ще процедирате с оглед на точките чисто футболно. Да, това имах предвид. Някаква завера подозирате ли между някои отбори? Не искам да коментирам. Аз съм адвокат на клуба и да коментирам какво се е случило. Преди малко ме питаха ваши колеги какво се е случило в Ловеч на полувреме, но не е мой проблем. Вие сами предполагам си направите извода 4 гола за едно полувреме как се вкарват. Това си е техен проблем. Всеки играе по начина, по който явно му позволява противника, няма да коментираме. А тук харесва ли футбола, който демонстрираха Локомотив София и ЦСКА? Мисля, че матча се игра. Това е най-важното нещо според мен и според вас. Не знам кой на кой матч е бил, тук матча се игра. Виждате наш кадър Маркиниус спря амбициите на Локомотив за Европа най-вероятно. Каквото сме могли, това сме показали. Направи впечатление, че Мил Гъргоров не се зарадва на гола на Локомотив София, защо така? Не коментирам тези неща. Не коментирам. Има хора от спортно-техническото ръководство, изпълнителен директор ще кажат. Аз се занимавам с документите на клуба. Това, което се пише цяла седмица по медиите, няма нищо вярно. Мога да ви кажа съвсем така отговорно. В петък съм влезал лично в комисията и с председател, и с секретаря. Попитахме най-човешки във вторник, ако бъде подаден документа, ще имаме ли евролиценз, ще имате евролиценз. Няма смисъл да се коментират и да се спекулират. Бил казал, не знам кой министър или това не може да се обжалва, или онова не може да се обжалва. Да, факт е. До сряда, ако не дадем тези два документа или единия, няма да имаме лицензия и за България. Аз не го крия това нещо. Предполагам, че и вие четете наредби. Пък и не всеки в тази държава е дължен да знае наредбите на БФС или на УЕФ. Нормално. Добре, това е, което я